Здравейте! От фирма AutoVid Канада. Току-що ни пристигна едно от поредните GLE-та, които закупихме към края на годината. По-скоро в началото на тази вече е тук. И вече е тук. По 2 месеца е доставката на тази кола. На пръв поглед колата е стандартно GLE 450, бяла перла с AMG пакет. Но всъщност тази кола изобщо не е обикновена, изобщо не е стандартна. Сега ще разберете защо. Почваме с нещо, което може да видите лесно на външен вид. Адаптивният дистроник, който според мен е заучен за клас от такъв калибър. Все пак комфорта при шофиране на дълго разстояние е уникален с такава екстра. Продължаваме с не чак толкова стандартното ниво на изпълнение на седалките, които имат подгрев, обдухване и масаж. Аудиосистемата, която е Burmester 3D Sound. С какво се различава? Ами, може да ги различите лесно. Обикновените имат само това, тази има и това. Има и тон колони в тавана. Колата е наистина един път. Head-up дисплей. Пробега е само, погасна, но 38 000 км. Да я чуем. Почти нищо няма се чуе, но колата наистина е един път. Продължаваме с въздушното окачване, което никак не е обикновено за модела, е активното Active Body Control качването. Също доста бих казал, адаптивно, разнообразно като режими на каране и по-добро от това, което е нестандартното въздушно окачване. Така че буквално това е 2 нива над обикновеното окачване за тази кола. Панорамата, разбира се, тя си е класическа за този модел. Всичко в тази кола е като ново, защото тя наистина е много малко километри. Както виждате, документи си, всичко е тук. Колата е много скоро ще бъде на транзит и ще се кара новия собственик. Казвам ви отзад, с което видеото ще приключи, но ето е отзад. Просто наистина колата е като нова. Така че това е нашата мисия. Нашата мисия е не просто да караме коли soft close, малко да забравя soft close. Нашата мисия е наистина да караме коли, които не просто да закупим, а да намерим кола, която да е на много малки километри, много запазено състояние и с всички възможни екстри за модела, както виждате тази. Благодарим ви за доверието. Фирма AutoVid Канада. Свържете се с нас, ако нещо друго ви интересува.